такова спокойствие. Аз не съм виждал. Много вълната е лето. Се нарича спокойствие. Така след много дълго пътуване, мисля, че мина, представете си каква турбуленция, след много дълго пътуване, пътувахме по половин час след този клип. Кирчо продължава да се спи в същата поза, защото най-вероятно спокоен човека. Скъпи приятели, след дълго време моят приятел Кирчо реши да се събуди. Да, спах малко, добро утро. Да, беше много малко спане, една-две минутки. Събуди се тук, гледа през прозореца надолу. Високо. Тя пита къде сме. Аз викам, братле, ми най-вероятно сме някъде тук в Сърбия, Унгария. Ама... Там долу има наши братовчеди. Да ги гледам. На времето дедо му е правил някакви непозволени неща, най-вероятно извън факултета. Има червена точка. Да, червена точка. Еми да, добро утро. Да, е тука с Кирчето. Вече кацаме в Прага. Да видят феновете ни. Ама, знаете ли, за добро държание получихме по един шоколад на Ryanair. Ето тук, Ryanair нещо си. Ще го хапваме. Да. Какво правиш? И бебета реват вътре едно друго. Е, сега си дадем и буклучето, само оп. Тук на хората. Моля. Ай, дъско. Ето, на земята сме. Майки. Като снахме за преди малко. Тук се бе, първата беше невероятна. Ма той не сака да слаза, не? Не си слиза. Да. Ай. Дъско. Здравейте, фенчета. Излезте вдясно. Излизаме вдясно. Така ли ти казвам? Мани моята навигация, гледай си твоите. Направо сме, брат, виждам го горе. Сега трябва да изключим моята, защото тук напред сме към Гюйор. Това е в Унгария, точно така, брат. Лена там караш. Да. И фенчета, това е. Тук се намираме в Словакия. Забравихме документи на буса и се... След 600 метра завръщай вдясно. Да, бе, брат, няма да слушаме на мен. Така, изключвам я. И сега ще се опитаме тук да минем, защото забрихме едни документи и да не стане да си спиме по границите. Ай, после пак ще кажем какво е станало. Брат, той е бус с 280. Фенчета, прецакани сме. Оня, Георги Наваля, дето е, оня, ни даде една навигация тук. И тя се към такива хотели ни кара, към ресторанти, към... Какво ни караш още? All инклюзиви работи. Него е срам, разбиш. Да, бе, брат. Здравейте, фенчета. Е, тук Кирчо огладнява. Много гладен съм. Мина тук 20 на километра и виж, гледайте какво си намери. Пецка му работа. Чувства се в люли носа. Там хубаво беше. Еми, да. Кой плаща, да го мисли? Той да. Знам кой плаща. Айде, до скоро. Той мисли. Да, не ми се говори. Не ми се говори, честно ви казвам. Хора, имаме проблем. Току-що разбрахме, че сме престъпници. Нямаме документи. Имаме някакви фалшиви номера, просто ей-тъй закачени отгоре. Какво ще правим, Кира? Не знам, ще ви пратим клип да видим какво стана после. Ако няма клип извести от нас, запомнете, че сте добри хора. Да. Ние сме добри хора, не? Вие можете да сте, ние сме добри. Айде. Вече сме изморени. Тук
тук небето. Свестам в Унгария. Нямаме пари. Нямаме парички. Какво ще правим? Ако някой гледа това нещо, дадете пари, моля. Да знаете, че умрехме от глад. Да, няма какво да ядем. Чим светки има? Солетки там, ред. Солетки, Една чанта с Макдоналдс. Да, ма нямаме пари. И ще има песента Митничарио, Митничарио, господине и другарио. Ай, до нови срещи. Значи, извинявам се, че Кирчо голи кръста. Те се прикрива. Мухата ни разбива с панелия. Убили. Утре на покаяне. Фенчето, добро утро. Да, съжаление трябва да напусна нашето хубаво пътя. Отиваме тук в Унгария. Ядене почти не остана. Трябваше да снимам лицето на Кирчо, как се оплаши, нощ се чуеш, кошно така на органите. Вече имаш готина къщичка тук. Ето тук спахме цяла нощ с Кирчо. И за наше добро щастие, вече имаме помощ. Деда дойдоха да ни спасат. Ето спасението ни дойде. Качват ни нагоре по платформата. Наши приятел тук помага с помощта, а Кирч, както винаги, се плаши. Значи не мога да обясним колко е яко да дойде път на помощ. Да те качи от Унгария. Унгария ли сме? Некъде сме. Некъде си. Мако. И разбираш ли, ще се возиме с камионче до София. Не ми се е спал повече. Съм много бодър. Не ми взеха органите, това е хубаво. Фенчета, потегнаме за България. Йохо! За наши стасти. Минахме тук Румения и вече пътуваме към България. Киро, плаваме си. Там. И искам кафе! Фенчета, много сме изморени. Здраве. Да. А къде сме, не знаем, даже едно поле само има. Само ако мога видите буса ни как ни гони отзад на платформата. Много яко. Сам се кара на автопилот. Да, спестяваме гориво. Ай, до после. Кажи нещо? Нещо. След 48 часа пътуване видяхме Kia Sorento! Юху! Да, трябва да имаме Kickspad. Да, Kia Sorento видяхме. Ей, представяте ли си? Е, тук с Кирчо. Значи, приятели, тук Киро спря. Ама защо и той не знае. Кирчо. Welcome to Romania! За съжаление, приятели, Кирчо промени своята духовност след дълга умора и почна да служа джингара-джангара. Не, мога му помогне. Още по-лоша новина. Кирчо пропуши. Солети. Много има да се кефиме. Яко. Фенчета. Киро още не е изпушил тази цигара. Не, още Ама гледайте тук зад нас. Река ли е, Дунав ли е, какво ли е? Мислиме се къпеме след малко. Какво ще кажеш, Киро? О, да, трябва да се повърнаме, няма как. Буса отзад ни гони. Това бус не може да ни изпревари отзад. Да, път не е, Да. Сега ще се къпеме. Няма да го снимаме как се къпеме, че трябва да сложим на червена точка, да. Има един проблем. На Кирчо му порасна брадата. Само за няколко дена. Един ден. Ужас. Ние сме на българската граница. И сега ще трябва да си даваме личните карти. Киро, изкара ли си личните карти? Айде, по-ще пишеме дали сме минали. Добре.
сме в България. БГ сме. Да. Добре, дошли у дома. Сега ще видим какво ще правим обиден. Апнаме пълната бобче. Еми, трябва. Пак ходим тузи. Само вижте лицето на Кирчо, колко изморено. И все едно не е спа. Ако си свал очилата, аз съм същия. Нали? Макар че той е спал повече. Така ли беше? Аз до тебе се писах с Мария. Да. Много обича жена си това момче, да знаете. Вярно е. Моя страна, моя... Много як Дунав мост зад нас. Как да сме в България се усеща даже. Да, мирише, брат. Да. На планини, на корона, не нещо. Какъв е човек? Киро, къде сме? Значи мога да признаем, че съм много уморен, много гладен. И аз съм изморен. Обаче си имаме номера в България. И вече сме легални, и вече буса едно! Идваме София! Виж колко яко се едно ни е разделена главата на две. Да. Пешеходно направо, брата ни. Вече сме с буса, легален. Откраднахме го от пастор Филип. Не, не сме го откраднали. Кой глупости на хората? Глупости говори. Просто може. Сега ще ходим да ядем китети. Не знам какво ще ядем, ама да хапнем нещо. След това следва продължение. Ще спукаме буса от каране до София. Само, че няма дам на Кирчо да кара. Кара много бързо. Защото и на моето име вече. Ще го снимаме. Така. Скоро отиваме да ядеме, па ще се видим после. Нали, Киро? Започва да се стъмва. А Киро кара в Петрохан. Ооо! Това най-яки са на Петрохан. Браво, Кирчо, и продължаваме напред. Много тъмно. Ей, виж само като газ кружката. Ето ни! Ама че Киро кара много, толкова изморен. Какво да правиш? Фенчета! София! Фенчета, в София сме. Се вижда тъмно е, но сме в София, ма. София. Ние сме си в къщи. Дома! Фенчета. Да. Пътуването ни приключва тук. За съжаление. Тук ни приключва пътуването. И моят брат Киро изморен. Аз ще трябва да си ходя да спа вкъщи. Нали, Киро? Кажи нещо на Фенчета. Приключи нашето пътуване, приключва и нашия филм. Надявам се, че имахте приятно гледане. Перфектно гледане. Перфектно. Фенчета. Тук са Киро, майка му го чака отпред. Жена му. Тук виждам и Мария! Елена! Ето фенчета, за нашите фенчета. Ето, виждаш? Тук всички го чакат. Така. Я тук и нашите фенчета, Елена, Мария. Че целувки получава Кирчо!